Наградата в тази нова категория ще връчи доктор Тони Николов. Дами и господа, добър вечер. Госпожо Фандъкова, честит празник. Не случайно дойдох пеша и то сред танцори, защото в София се случват и нови неща. И затова журито от тази година наистина дава една нова категория. Това е областта за развиване на съвременни жанрове в изкуствата. Наградата се връчва на Derrida Dance Center за спектакъла Silent Weapon. Атанас Маев и Живко Желязков. Здравейте и честит празник! Искам да благодаря на журито и на Столична община за тази награда. Това за нас е признание за работата на целия екип, който за наше щастие става все по-голям със всяка изминала година. Бих искал, ако ми позволите, да се обърне към хората, които седат постоянно зад нашите каузи и да им кажа от тук: хора, супер много ви обичам, продължавате да бъдете все толкова луди, безгранични и да работите единствено и само с душата си, защото съвременният танц е изкуство на и за душата. Мерси. Честит празник и от мен. Наистина много се радвам, че получаваме тази награда. Дори приемам с вълнение. Това, което искам аз да кажа е, че ако не бяха хората, които ежедневно отварят вратите на Derrida Dance Center, тези 4 стени нямаше да танцуват по този начин. И също искам да благодаря много на първо място на Фондация Америка за България, които 4 години подред помагат изграждането на една нова генерация от танцори да бъде факт и те да бъдат в момента вече на сцената. На активността на Столична община, която наистина показа, че диалога може да бъде подобрен, може да има прогрес и това, което се случи през последната една година, е наистина доказателство. На нашите партньори от международната платформа Airways, които постоянно ни помагат ние да имаме видимост извън страната, и на всички колеги, които всеки ден са заедно с нас и вместо да си конкурираме, ние наистина си партнираме и това показва, че може да бъде градивно. Съвременното днеска може би ще е класическо утре изкуство, но това е наистина голяма отговорност, която носим всички ние на плещите си, и искам да пожелая весело изкарване на вечерта на всички. Благодаря.